Здравейте, приятели! Аз съм Петър Петров, а вие сте с канала на Fishing in Freedom. Днес сме на язовир Засмяно. Ще практикуваме фидер риболов. Ще разпънем всичко и ще ви покажа как правим захранката. Let's get it! Така, първо ще направим пелетите, за да може да ползваме след това и водата от тях. Сега ще ги покрием. Покриваме пилетките, разбъркваме ги хубаво и ги оставяме точно за 1 минута. Само че тук трябва да подложим малко. Тук слагаме едната мека храна. Ще ползваме водата от пилетките. А тук сега ще сбъркаме ягодата и една универсална плюс царевичка. Голям готвач. Ще оставим малко за мене. Да не отслабнеш. Оп, стана 1 минута. Сега трябва да ги отседим и ще ги отседим в тази. Значи тази хубавата мека храна и пелетите са за фидерчето, а тази тук е за кошницата. С нея ще си направим едно петно. Тук разбъркваме енергично и оставяме за 15 минути да поеме храната. Тук също пешо миксера. Той си остави за него цареви. Виж какъв голям шаран. Голям шаран. Обаче май камерата му прави дебел. Да, сигурно е камерата. Иди там да тачи, не баш отпред. Те ще ги оставим. Така. Опа! Ето го най-големия рибар. Здравей. Здравейте. Днес ще ловиш ли риба? Сега ще захраним. Ще направим петно. Край нямат тези кошнички. После рибите няма имат край. Този път поне не целят дървото. Дървото е далече. Продължаваме с кошничките. Нека да ви покажа с какво ще пробваме днеска да ловим. Значи имаме топченца туна, имаме с рибен мирис, имаме с ананас, тук има шоколад и портокал, тук има ягода, тук има дъвка и тук има манго. А тук има стоян. Риба. Тук ми има риба, Къде? най-усасното. Ти ли? Да го помириш ли? Да. Да. Ето е и храната. Храната, вижте как е направена. Когато я стиснеш, трябва да ставате на топка. Това е като пясък, мокър пясък. Да, като мокър пясък. Обаче, когато я разтриш, трябва да се връща пак в нормалния си вид на топченца. Ето е тази е същата. Той са хубавите храни. Искай да обясня едно место. Хайде, обясни. Това, тук он си потъпва с другите, натиска се и това. Да. И то пада. И зареждаш фидера, нали? Да. Имаме и пушек. Ела бе. Имаме пушек с добавка манго. Това е И какво е?
ако мине на Нини и Сарани место, Да. ние може да ги куваме и ги ядем. Лекуваме ги и ги ядем, тъй ли? Да. Супер. Те е спрея, антибактериален спрей. Накратко. Да, видя пак. Ще се включим, ако има калване. Стояне, ще ме черпиш ли един монстър? Аз не харесвам монстър. Остана и да харесваш монстър. Къде е? Аз да ти взема на уевер. Ти уевера ли искаш от магазина? Сега ще ви покажа какво е необходимо за успешен риболов. Айде! Тази я се е побъркал. Ето е и първата риба. О! Къде е втория? Целият YouTube те гледа. Сега, това е... И тя я пусна в езерото. Браво на него. Как бе в живарника е? Там е, бе. Я кажете къде изтърва рибата. Точно там. Ставахме едно. Ама тя беше, бебе. Я отиди там и ми гледай малко въдицата. Ако фана риба, аз не на друг път. Ако фаниш риба и я изтървеш, та фърлям вътре в язовира. Чакай, бе, не може да се води. Но кой те заплашва, аз ти казвам наистина. Стоян, ако изтърви една риба, го фърлям вътре в язовира. Не. Бумчики, бумчики, бумчик-чик. И че се дърпа, ама. Браво, Ашо. Изтърва. Изтървах ми я. Та отидох до колата и тогава почна да кълви. Ще фана гората след малко. Няма не. Че се дърпа, ама. Убре! Ихи! Не я виждам. Дърпа се, отива натам. Че се дърпа, ама. Ето я! Чакай да не мога да откачам. Чакай, бе. Давай, мамо. Браво, let's go! Маля, че е голяма. Тати, голяма. Тани, чакай, тати. Чакай, мой тумче. Не. Тъй ли? Не спрея пак. Ето го. Да си умериш ръцете на шарампане. Кучу. Чакай, копранч. Оп! Чакай, бе, къде отиваш, бе? Чакай, бе! Абе, чакай, бе! Моите момиче фана! Не ме страх на мисто. Кепаджията, готов ли си? Голяма е. Тани, ела насам. Надясно и. Дръж кепа. Че е гол шаран. Браво е! Стой там, стой. Пусни. Ананас. Дай го тук насам. Хайде. Малинко. Маненко Тани. бебенце. Желанието ти. Кажеш на дядо си да дойде. Чуваш ли? Чуваш ли? Не да ме измъчвате вие малките. Хайде. Каза да кажеш на дядо си да дойде. Те скачат до нас, бе. Какво е направил? Ще падне? Тя ще падне, чай да не се шибна. Това не мога да разбера как го правиш.
Без да знам даже. Шаранче ли? Не, каракутка. Без сравнение с първия път пак добре бе. Първия път целях дървото. После пред мен я фърлях един път. Еми аз съм свикнал на спининга да фърлям, то там с една ръка му е да фърляш. Виж, танца помага. Раздвижиха се. Чакай, че ме кълве. Фърля кепа, фърля всичко кълве ми вика. Чакай малко. О, шаранчо. Ой, чакай бе. Той шаран май пръдно. Ой, дай. Спокойно. Сега ще в кепчето. В живарника. Хайде. Хеликоптер. Той е дърпа. Айде, изтървахме го. Много го дърпаше. Джетски. Тя много хубава. Петре, ти това снима ли го? Падна от захранката. Снима ли го той? Да, снимахме. Откъде че съм от захранка? В кофта падна. Наяде ли се? Ето го. И шаранчето. По-често да гледаме кофта. Пак гледаме нещо. Гледахме нещо и пак лъваме. Петре, къде е? Дай нагоре. Той влезе там. Аз ли я събуда? Тя го е мое. Това за късмет. Цунки гунки. Оп. Оп. Хайде. Дай пак. Айде. Имаме. Аре, покажи се. Не го виждам къде. Ами аз не го виждам. Той къде се крие? Аре бе. Браво на мене. Браво, много голема. Откачат се бе, майка му стара закута. Та се сигурно 8-та или 9-та, която се откачи. Не, 8-та. 8-та ли? Да. И така, хора, привършва нашия риболов. Малкият държи кепа. Аз ще изкарам живарника да видим, освен 8-те риби, които изтървахме и 2-те, които пуснахме, колко риба сме хванали. Тук е една бутилка. Ето. Държиш ли? Ей. Да. Още една има. Две даже. Плюнки, бе. Какви плюнки, бе, татя? Ехе.
Едната е бебе, едната е бебе. Давайте, сега ще ги пуснем, тати. Къде са? Чакай. И така. Къде са шаранчетата? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Щом Стоянчо казва, значи са 9. Миналата неделя бяхме тук. Беше още по-брутален риболов, но не можахме да го запишем. Като цяло фанахме 18 шарана. Днеска риболова беше малко по-слаб, но въпреки това беше добър, при положение, че другите колеги фанаха само по 4-5 шарана. Аз съм доволен, има и гол шаран. Хайде, нацавейте! Хайде да живеете! Надявам, очаквате следващото видео на риболов. Харесате съдържанието на канала, ще ви помоля да се абонирате за него, да ударите един лайк и ще се видим в следващото видео. Let's get it! Чао!